И здравейте хора, отново се намирате в този най-як канал, а именно Виктор Гейминг. Съжалявам за цялото съжаление и за това страдание, че не можах през цялото време да правя такива видеа много бързо. Просто не ставаше, имахме задължения. Това видео се направи най-късно, а именно 7-ма част. Съжалявам за забавянето, но повече това да не ви тревожи. Утре пускам новата част, която по-скоро не е поредица, просто започвам да правя някакви обикновени видеа. Например, като батко ми как прави разкази за това как се създава Майнкрафт. Да, пак казвам, съжалявам, ако всички не сте разбрали. Просто няма време, имаме си задължения, няма как да стане тази работа. Това видео ще се наложи да е кратко и така нататък. Съжалявам, но повече така няма да постъпвам. Всичко вече трябва да разбирате. Нека да започваме с това видео. Сега просто ще си разказваме неща. Да, неща. Хора, сам да ви кажа, пишете долу в коментарите какви нови поредици искате. Както разбрахте, излиза новият ни канал, който за жалост няма да може толкова бързо да се създаде, защото имаме доста огромни задължения. Няма да стане, хора. Съжалявам, ама няма да стане. Има си определено време. Просто ще ми трябва достатъчно време, за да си направя този нов канал. Имаме си доста задължения. Например, като правим самолети, да. Обещахме, че ще направим един самолет, който да бъде за мен първия ми самолет, хора. И да, няма как да стане толкова бързо. Времето лети. Някои неща почти са невъзможни. Да, хора, това беше всичко от мен. Да не питате сега, че свършвам. Не, няма да свърша. Само за ще направя всичко. Я изчакай малко. Не, нищо, просто. Хора, пак отново ви се извинявам много. От сега нататък само ще правя видеа на всеки ден. Да, така ще правя. Този запис ще бъде за около 20 минутки някъде там, да. Айде, ставай нощ. Айде да... Скоро дано да си легнем. Хора, между другото, мога да направя видео и как... Между другото, хора, имам брутална изненада за вас. Скоро можем да се видим наживо. Да, можем да се видим наживо с камера. Айде, най-сетне легнах. Ще можем да се видим наживо. И от тук нататък насетне само ще се виждаме на камера. И повече няма да записвам такива видеа. Просто обикновено така да виждам и ще се виждаме, за да бъдем доста яки. Съжалявам, че коментарите са такива изключени, но просто баща ми не позволява. Да, не позволява. Чакай
тук да счупя онази диня. Добре. Всичко е готово. Да. Мога да направя видео и как да игра Geometry Dash, хора. Ако някой явно не са чували за Geometry Dash, ще видите скоро, когато видите новия епизод. Утре явно ще настроим нещата, за да се виждаме. Зависи от тати дали ще ми разрешава. Да, ще разберете. Искате ли... Аз сега ще ви кажа на вас какво означава Geometry Dash. Geometry Dash означава една игра, както разбрахте, и тя е с едно куче, дето трябва да да прескачаш едни шипове, които се опитват да те убият и ти да се връщаш в началото. Тази игра ви подлудява доста, хора. Да, наистина подводява ви. Сега ще видите, като видите новия епизод, сега ще видите колко е подводяваща. Ако някой е чувал за тази игра и иска да ми каже споко, знам, че всички вие, че някой от вас ще знае тази игра. Сигурен съм, хора. Хора, давайте ми съвети, за да направя нови видеа. А това беше всичко от мен. Хир. Приятели, чао! И между другото не забравяйте да гледате новия канал. Най-добрия гейминг канал е тук. А от мен, хора, чао!